Аз не знам там какво ще правим. Да, ти работиш, да. Манди фреш. Часът е около 4:17. Сандър ти ради сванир. Дайте, не се ходи трудно. Изгони всичките. Здравейте, добре дошли в новият влог. Отиваме, всъщност не знам къде отиваме. Знам само, че е в Турция и знам, че ще ходим до Памуккале. Останалото нещо, което ще се случва, нямам представа какво е, защото това пътуване е изненада за мен. И да, и много се радвам. Така че, сега, при мен, тъй като пътувам доста често, вече става нещо, към което съм свикнала. И как да кажа, вече не се вълнувам толкова много за пътувания, но когато е изненада и когато не знам точно какво предстои, е съвсем различно нещо, така че много се радвам. И тръгваме! Сега отивам до Пловдив. От Пловдив сменяме колите и тръгваме към Истанбул. Там ще спим тази вечер. Това беше last minute decision. Ще спим там и след това имаме доста път. Поне така си мисля, защото все пак трябва да сме близо до Памуккале, пък аз видях, че е доста далеч. Така че, да ходим! Минахме граница, туалетно сме с пиш-пауза и ни остават някъде около 2 часа до Истанбул. Намерихме си хотел по пътя, така че всичко е точно. И утре ще стане много-много рано. А сега слушаме българска музика, докато стигнем. Закуската е типична блок маса. Аз винаги залагам на солени неща и някое круасанче. И тази сутрин хайлайтът е гледката към Босфора. Пътя между Истанбул и Чезме. Може да го казвам грешно. Как се казва? Чезме. Чезме. Да. Аз не знам там какво ще правим. Ох, пак ме тормозят за имейли. Но сме на 3-4 часа път. И аз през това време си едитвам разни неща. Тръгнахме да хапнем някъде край пътно. Много сладичко местенце, защото храната е брутално вкусна. Аз си взех яхния, пирешка и салатка. И айран, въпреки че ми забраниха, много ми се пиеше. И си взех и една кола, защото ми падна брутално много кръвното. На почивка как да не ми дойде първия ден. Супер. Много момичета ще разберат. Много, много вкусна яхния. Все едно дядо ми е правил, Бог да го прости. Значи има всякакви мантички, бургерчета, дюнерчета, но готвено преди всичко. Това е супер. И тук си имат Посейдон. Преди 2 седмици бях на корабче Посейдон на Викито на партито. И в Чезме също има. Току-що пристигнахме в хотела и сме в едно студио. Много лошо снима този айфон на тъмно, но все пак ще ви направя апартамент, слаж студио, слаж хотел, рум, тур. Тук сме си разхвърляли багажите, но имаме си кухничка, която не знам дали ще ни влезе в употреба, не знам какъв ни е плана за този престой тук. Масичка, това е студио, холче, много-много сладичка тераса и... Също така гледката ми много ми харесва. После отиваме на разходка и вечеря там. Така.
Така, много приятно местенце. Аз много обичам да отсядам точно в такива, където имаш място да седнеш, да си работиш, да си почиваш, да се нахраниш на спокойствие, да си измиеш, ако имаш нужда някакви съдове. Ето я... Зики. Така, имаме баня. Много-много сладичка баня. Туалетна. Така, сега ще се използва. И имаме също така спалня. Много кют. И още една мини тераска. И гардеробче. Аз много харесвам ето такива. Точно бели гардероби с такива малки красиви детайли. Сега планът е да напиша едно описание на бързо за работа. Да го изпратя с снимки. И да взема душ, да се оправя и да отидем до центърчето някъде да вечеряме. И така. До място, където минахме малко по-рано и не успях да ви го покажа, защото си правих някакви неща за работа на телефона, така че сега ви пускам. Това е нещо като център на градчето или поне така изглежда. И е много сладурско, е супер чаровно. И тук има някакви магазини, минахме реално от другата страна с колата. И видяхме гърба, но сега ви пускаме на вас да видите. Значи има много кокетни заведения така, като се разхождаме близо до брега. Аз не знам какво си им реклами. Супер красиво е инсталация. И... Саре. Ще хвърля едно българско левче и ще си пожелая да их. Решихме да се приберем и утре да станем супер рано и да отидем до Памуккале и се оказа, че някой е пресметнал грех за часовете. Почти 4 часа. Да. Но нищо, ние ще станем рано и аз сега си свалих някакви идеи от Pinterest за снимки. Ще снимаме, защото там честно казано малко даже ще ви направя клипче Instagram vs. Reality, защото ще бъде сигурно някакъв цирк, като се напълни с туристи, aka такива като нас. Но ние ще намерим готин спот, защото ще отидем много рано. Ще си направим и кал на баня. Там аз държа на това нещо, да си намажам цялото тяло и маски на лицето и всичко това. И виж колко се заспа града. Лека по лека. Ох. Та коса. Това не съм сигурна, да... това не е бъден, това е някаква друга ядка. Виж колко е едра, е друг цвят. Какво пишеш? Шурба не пши. А, това е дърго. What is this? Fresh hummus. Monday fresh. Fresh almonds. Fresh hummus. Ah, okay. Fresh hummus.
Thank you. Thank you. Thank you. Значи това са пресни бадеми. И имат вкус на кайсиева ядка. Да не паднеш. Не. На кайсиева ядка, ма без да горчи. Смисъл, наистина са такива... Абе, много са яки. Ако сте яли кайсиева ядка, точно да си отворите кайсията и да разтворите костилката. Просто е супер. Чакайте. Аз виждам. Чакай. Ето, покажи това. Та просто си личи много, много е вкусно, много по-добре, по-добро от нормалните бадеми. Има ледче вътре. Добро утро. Часът е около 4:17-18 минути. И аз съм готова да тръгваме. Мисията ми е 3 часа и половина да не заспя, защото може шофьора да заспи, а ние не искаме това. След 3 часа и половина би трябвало да сме там. Son madam. Kaç para? 200 TL. 200 TL. This one here. Bulgaria burası. Tamam mı? No, have it. Yes, 200 TL. Bulgaria. Komşu. Komşu. Взелихме си едно списание, току-що ни спряха и на български пише, което е много хубаво, защото ето, имаме си някакъв вид гид. И е, тези места може да посетим днес. Аз току-що намерих в TikTok някакъв басейн на Клеопатра, който също изглежда много хубав. Е, сега ще го потърся да ви го покажа, тук имаше снимки. Изглежда и то много готино. Но първо отиваме до Памуккале. И сега ще прочета какво пише тук и ще ти ви разкажа, защото знам само, че са извори, току-що разбрах, че са топли минерални извори, но знам, че са се образували вследствие на земетресения и са станали и тези красоти, които сега ще видим. Значи влязохме в градчето. Хириаполис се казва, което означава свещен град. И я да видим сега на къде сме. Така. Ние търсим нещо, което не го виждам тук. Ти виждаш ли го? Очудващо за мен, супер бързо се ориентирахме някакси. И много бързо намерихме басейните, така че сега ще ви ги покажа. И няма чак толкова много хора. За сега. Значи, дами и господа, Памуккале. Това е много впечатляващо и е огромно. Намерихме си изборче. Да, къде отива тая вода? От тук е минавала някога. И също така не виждам никой да се къпе. Трябва да видим хората какво гледат от тук. Да сменим изгледа. И сега ще погледнем. И тук хората си почиват и продават някакви неща. И ще вземем водичка. Значи тук има много вода. Много-много не бих казала, но да. С надежда, че ще намеря обувките. Отново тук си ги оставям. И тръгвам на пеша. Да ви кажа, хлъзга вишка си е тук. Ой. Ей, тези беличките са доста по-добре. На тези белите не се ходи трудно. Освен това водата е супер топличка. И вече усещам... Мериш ли ти на сяра? На нещо... Не е точно като нашите минерални извори, по друг начин се усеща. Чужди коси.
slash асистент, slash видеограф. И изгони всичките. Терапия си правя. Се успокоявам стреса в преснимките и сега една кална баня. За по-хубава кожа. 2 часа по-късно. И 5000 снимки. Аз съм в басейнчето и супер яко е, кълта е много приятна на пипане, но искам да ви кажа, че е пълно с дамски коси тук. И е много неприятно, но като цяло е, иначе е много хубаво. Водата е светло, бебешко синьо. Ние се прибрахме и се преместихме в друг апартамент, защото беше станало объркване с резервациите. Реално ни дадоха същия апартамент като този, само че без клетка към морето. И сега се преместихме, защото имаме още 2 вечери тук. Ето заради тази клетка. Чакайте да ви я покажа. Решихме утре да отидем на дейтрипче и да обиколим тук околностите. И има няколко места, на които ще спрем да плуваме. 9 места също сказа, нали? Че ще обиколим. 8-9 места, да. 8-9 места и острова на Магарето, което бъде много сладко. Но това ще е в отделен влог, така че тази вечер ще доснимам каквото снимам.